От Варна, брат. Всеки е от Варна, между другото. Иди на да играем с него, кратката. Те си играем с него. От Варна, Акито, от Варна. Много мразя Варна. И не е нищо лично към те, просто мразя Варна зверски много. Отидохме на едно участие на Moonlight на Вирго Търфа и 2 бона. It's me, Mario! Курица бате, мерси много за фолчето, брат. То Word, ако се покажа един път втория, ще му еба майката, аз вика. Оп, вече няма да се покажа. Той го трябва директно. Майка ти е Word. Мерси много за фолчето, курица бате. Те де ходихме на едно участие на Moonlight на Вирго Търфа и 2 бона. И на прибиране, брат, една чайка ме обсра по главата. Не беше никак приятно, мога да уверя в това. И от тогава Варна е докшит просто. Мисля, ще остане докшит, винаги, за винаги. Ама то чайка, брат, да е някакъв гълъб да се сере, но е тако, шлеме окей, брат. Обаче тая чайка, брат, тя ми остра главата, аз целият бях в лайна. И се отиваме в апартамент, дето спахме в един приятел и пича изключил бойлер, защото вика, кой ще се къпи след участие, ни зверски пияни, брат. Не знам какво беше, бе, брат. Беше течно, голямо, по косата ми насякъде. И аз със следено студена вода в 4 сутринта се къпах час и половина, защото ми беше полепнало по косата. Ни 15 минути се прибирахме на слайната, хората ме гледат, ми се смеят, човек. Това ми е това ми е най-инсейн Това ми е най-инсейн историята, човек. Е така, нокап. И от тогава Варна, брат, само с колата минавам. Да седат по колата, после водостройката и нямам проблеми.